Диамантени дъждове? Подобни метеорологични условия звучат като сюжет на нечия фантазия, но всъщност са реален факт. Уви, не на Земята обаче. Ако искате да разберете къде, останете с нас и рубриката The Facts. Първо диаманти вероятно почти всеки от нас би припаднал само при мисълта, че може да бъде свидетел на подобно чудо. За да наблюдавате дъждове от диаманти, обаче ще трябва да пропътувате далеч, далеч до ледените гиганти Нептун и Оран, където учените предполагат, че под формата на дъжд се изливат близо хиляда тона от най-добрите приятели на жените на годишна база. Откъде обаче идва предположението, че метеорологичните условия на двете планети са достатъчни, че да се наблюдават дъждове от диаманти? Ледените гиганти съдържат значителни количества метан и други летливи органични съединения. Смята се, че в междинните слоеве на атмосферата на Нептун и Уран метанът образува въглеводородни вериги, които реагират на високото налягане и температура в по-дълбоките слоеве и образуват диамантените дъждове, които падат под формата на нещо като сняг. Проведените лабораторни експерименти с помощта на лазера Matter in Extreme Conditions или МЕК в Националната ускорителна лаборатория на САЩ доказват това твърдение, допълвайки, че диамантените валежи възникват на дълбочина 6000 км в атмосферата на Уран и Нептун. Освен това, размерът на диамантите, произведени в лабораторни условия на Земята, са около 1 нанометър в диаметър. Но екипът, седящ за изследванията, вярва, че на Уран и Нептун диамантите са далеч по-големи вероятно милиони карати. Подобни предположения съществуват и за планетите гиганти Юпитер и Сатурн. Този епизод се осъществява благодарение на подкрепата на Logitech, които създават своите продукти, за да работите по-лесно, по-удобно и с повече фокус навсякъде. Не пропускайте да разгледате премиум серията MX Мишки и клавиатури, с които животът е по-лесен. Повече информация ще намерите в описанието на видеото ни. За още такива факти, може да се абонирате към този канал и да ни следвате във Facebook, Instagram и в другите социални мрежи.